уважаеми клиенти и приятели на Димитър Димитров Bespoke Studio. В днешния ден искаме да представим един страхотен мъжки продукт, който е изработен от вълна и телешки велур. Тази вълна е в микс с агнешка вълна, значи имаме овча вълна, имаме агнешка вълна, това придава много особен усещане на пипане, когато е дрехата се е почти като жива в комфорта, се едно носите трикотаж върху себе си, но изцяло от естествени материали. Моделът е с два апликирани външни джоба, които са доста по-високо, така че да ви позволяват, когато слагате някакви принадлежности вътре, те да не се изтумват. Много хубаво изтъкани лици с дълъг маншет. Той е комфортен, когато носите веришки или часовници. Копчетата са от много хубаво дърво, обработено с смола. Страхотен, страхотен избор. Подплатата е памучна с пейсли мотиви. Хората, които носят качествен гардероб, знаят какъв е символиката на пейсли мотивите. Тези два вътрешни джоба са с достатъчно дълбочина, за да може да си носите портфел или нещо подобно, когато имате нужда. Дрехата е много комфортна, дори когато шофирате, не се налага да се съблича, с малко по-широка яка е и по-голяма дължина, така че ви позволява в по-студено време просто да я дигнете и да се запазите главата и врата ви от вятър, студ и така нататък. Телешкият велур е много хубав италиански материал. Самия продукт е наистина страхотно попадение. Не се вижда конфигурацията на конструкцията, но дрехата е с много хубави V-оформения, които позволяват самата дреха, която е облечена прехода от талия към ханш, да стои оформен, особено за хора, които се грижат добре за своите пропорции. Още един път да повторя, памучната подплата позволява лесно приплъзване, много хубаво е направена, въобще страхотна ръчна работа и то за хората, които наистина ценят това как се обличат, как изглеждат и какво впечатление създават в околните.